Здравей, скъпи приятелю! Аз съм обикновен човек. Така започват всички уж обикновени истории. И после, изведнъж се оказва, че главният герой е много необикновен и преживява нещо свръхспециално. Ами ще ви разочаровам. Това е една обикновена история. И аз до край ще бъда един обикновен човек в нея. Един човек, който е себе си или иска да бъде себе си, без да знае какво точно значи това, който се стреми към необикновеност под различни форми, но 5 стотинки са си 5 стотинки, колкото и да се качи емоционалната инфлация. Един човек, който живее своя собствен живот, но същевременно живота на всички останали, въпреки че те не си дават сметка за това. И изобщо една обикновена история, която не е точно история, която по съвсем обикновен начин е попаднала пред очите ви, докато зяпате новите заглавия в книжарницата, например, без да търсите нищо конкретно, или новите видеа в YouTube, без да търсите нищо конкретно. И така, на шега, както се случват едни от най-хубавите неща в земния ни път, случайно разлиствате на посоки или скролите на посоки и едно изречение ви кара да се усмихнете, да препсувате, да вдигнете телефона и да му кажете, че го я обичате. И така изведнъж се чувствате провокирани. Искате да спорите с тази измислена дърскачка или пък да я срещнете и да изподелите, че ви е прочел мислите. И така, здравей, скъпи зрителю, всъщност приятелю. Аз съм Вики Вика, защото някой, за който вече дори не си спомням, да ме прощава, ми измисли този псевдоним преди милион години и мен взе, че ме изкефи и почнах да се крия зад него, но повече да се разкривам. И съм обикновен човек, който живее своя обикновен живот. И мога да ти обещая, че няма да прочетеш, нито да чуеш нищо, което не знаеш. И въпреки това, всичко, което ти се е случвало, вече се е случвало на някой друг. А Вселената съществува, откакто свят светува. И историята се преповтаря, и хиляди там клишета, които са измислени преди нас. И знаеш ли, аз не се стремя да кажа нещо неповторимо, нито да ти открия топлата вода. Отдавна знам, че съм посредствена. Просто искам да ти напомня за самия теб чрез себе си, защото обикновените хора сме обикновено егоцентрични, и да те прислоня в общия кръговрат на любовта. Защото това, което чувствам аз, чувстваш и ти, и той, и тя, и те, и той, и ние. Защото всичко е едно. Любовта просто е. Природата на Вселената е в абсолютен синхрон, обикновенно, който се разбазиква по неведоми пътища. Понякога, за да достигне нова форма, но още по-съвършен баланс. Друг път, за да потанцува с хаоса, който също е съвършена красота. Ще говоря за такива неща, прости, човешки, по обикновен начин, защото съм обикновен човек. И колкото и да се стремя да съм нещо друго, все повече с всяка написана дума и всеки издишан дъх си давам сметка, че няма никакъв смисъл, защото и така е достатъчно, невероятно и красиво. Всичко е въпрос на гледна точка. А моята е, че всички сме съвършени същества, в необикновен полет, откриващи точно това, което заслужаваме да намерим, според замаха на крилете си. Ако искаш да слушаш и гледаш повече от едни обикновени истории на един обикновен човек и да ме вдъхновиш, вдъхновявайки всъщност самия себе си, вморни се в следващите епизоди, без претенция за ред. Разлиствай смело и безотговорно, търчувай в тайните на моя свят и си кради по нещичко за себе си. Вярвам, че ще успееш. Послепис на всички обикновени хора, които всъщност са адски необикновени, но още не са повярвали в себе си. С гигантска благодарност за винаги. Ваша Вики Вика.